Здравейте всички, Тимон е тук и новото ми видео е с любимия ми басейн. И днес ще изсипя 50 литра течен азот и същото количество сух лед. Ще бъде много готино. Надявам се всички да знаете как течен азот реагира с сухия лед, ако добавите и вода. Така че ще е много по-готино в огромен 15 тонов басейн. Ако харесате това видео, оставете коментар и ще направим още видеа за вас. И така хора, купихме течен азот с различни размери варели. Имаме малък с 10 литра и няколко по-големи. Най-малкият ще го хвърлим в басейна директно. Ще бъде епично. Абонирайте се, за да не изтървете такива епични видеа. Окей, да започваме. Предлагам да разпаковаме сухия лед и да го тестваме в басейна. Наистина много усещам студа от него. Да го поставим в кофа и да направим нещо лудо. Серго носи ръкавици и е готов да играе с сухия лед. Между другото, знаете ли, че ако натиснете сухия лед с монета започва да прави странен звук? Слушайте, много готино. Знаете ли защо? Ако да, пишете в коментарите, но моментът, в който замръзне, спира да издава тези звуци. И сега вижте, ако взема малко вода и сложа малко от сухия лед, ще започне да прави въглероден диоксид. Просто прави водата газирана като сода, но прилича на вещерска колба. Но днес имаме повече от чаша вода, цял басейн и почти 40 кг сух лед. Между другото, какво ще стане, ако смеси сухия лед с течен азот? Как ще реагират? Температурата на сухия лед е минус 70 градуса, а течен азот 196. Кой ще спечели? Как мислите? Сложихме сух лед в кутията ни за лава. Само тя може да понесе такива високи и ниски температури. Нека сипем азот с нея. Вау, не очаквах тази реакция. Всъщност се срещат два газа в различни форми, течна и твърда. Но защо излиза пушек? Нямам идея. А вие? О, и впрочем разбрах, че сухия лед абсорбира течния азот. Да замръзим сухия лед напълно и да видим какво става в него. Серго иска да замръзим и грозде също. Окей. Храната в такава температура замръзва мигновенно. Серго яде гроздето след сухия лед и азота. Как е? Каза, че е вкусно, но езика му е замръзнал и говори малко като ва-ва-ва-ва. Хей, вижте! Сухия лед след течен азот стана крехък. Ако го натиснеш, се унищожава. Но ако вземеш цяло парче, което не е било в течен азот, е невъзможно да го щупиш. Много е здраво, макар че е всъщност газ. Но този се троши. Изглежда, че азота унищожава структурата на сухия лед. Окей, всичко това е готино. Но нека направим основната си задача и да хвърлим малко сух лед в басейна. Ако е готино, ще хвърлим цялата кофа. Напълнихме една купа и... Сергео, хвърляй! Невероятно! Много яко! Мяза на огромна вряща купа! Сергио каза, че басейна се усеща много по-студен сега. Затоплихме го преди да снимаме, но ледът много бързо го охлажда. Много яко изглежда под водата. Сергио каза, че е като джакузи, но за нещастие ледът изчезва във водата твърде бързо. Добавихме още. Снимахме допълнително за вас, да видите как е под вода. Яко е. Харесва ми. И определено заслужава вашия лайк. Добавяхме килограм след килограм и решихме да хвърлим цялата кофа. Не очаквах, че кофата ще замръзне мигновено и ще се покрие с бели петна. Изглежда готино и ето сърце от мен за вас. Да го направим.
толкова яко! Сега наистина е джакузи! Още една кофа. И Сергио реши да се изкъпи в този луд кипилник. Беше красиво! Супер много харесах видеята под вода. И както обещах, ето го варела течен азот. Купихме малкия, за да можем да го фърлим директно. Едно, две, три! Какво? Какво става? Не потъна! Защо? Нещо трябва да направим. Не потъва въобще. Окей. Още веднъж. Не, добавихме и още и още, но дори с 15 кг тежест. Остана върху водата. Проклятие. И така, хора, решихме да изсипем течния азот първо в тази 30 литрова купа. След това ще го изсипем наведнъж в басейна. Иначе е твърде тежък. Всичките варели са големи и честно казвам сме и малко уморени. Уау, нямам думи, беше невероятно. Най-красивото беше, когато азота сърфираше върху водата. Това не е възможно да се види в малки количества. Направихме го няколко пъти и басейна ми почти замръзна. Надявам се и вие го харесахте. Надявам се, че тази красива гледка ви накара да харесате видеото и да споделите с вашите приятели и семейство. Беше Тимон. Чао, чао!